Здравейте, вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия. Аз съм Йордан Барзаков. Днес ще говорим за парите на държавата, защото, както знаете, имаме проблем с бюджета. От тази седмица обаче имаме и евентуални решения на този проблем. Какви са те? Време да разберем повече. Време за ревизия. Да, ще говорим за бюджет. И да, знам, темата ви звучи сухо и скучно. Но трябва да разберем нещо много важно. Бюджетът на държавата не е просто един закон, който разписва кое ведомство колко ще похарчи, кое министерство колко пари ще усвои, колко дълг ще изтеглим през тази година и какви ще са пенсиите. Законът за бюджета на републиката е най-важният закон след Конституцията и представлява философията на управляващите за това как трябва да се развива една държава. Когато видите законът за бюджета, веднага ще разберете как управляващите смятат да водят държавата, какви са техните политики, не само в финансите, но и земеделието, енергетиката, инфраструктурата, здравеопазването, във всичко. Ако преди изборите политиците ви обещават нещо и след това, когато вземат властта, не го запишат в закона за бюджета, значи просто са ви лъгали. Защото всяко действие на държавата, било реформа, било субсидиране, било промяна на друг закон, се нуждае от финансиране. А това финансиране няма как да бъде получено, ако не бъде записано в закона за бюджета. Именно заради това е толкова важно да следим изкъсо какво се гласува в бюджета, после как се изпълнява и да разберем, че душата на едно управление е именно в него. Когато говорим за бюджет, трябва да имате предвид, че парите в него са нашите пари. Държавата пари свои няма. Там парите са от данъците ни. Това са огромни суми, с които политиците разполагат и могат да харчат както решат. А как става решаването? Бюджетът се приема от Народното събрание, след като проектобюджет е внесен от Министерство на финансите. Обикновено текстовете на Министерството не се променят радикално, макар че депутатите имат това право. След дълги, доста често среднощни заседания, законът се приема в края на настоящата година и действа за следващата. Ние очевидно след пандемията имаме проблеми с нашия бюджет. Традиционно консервативна финансова България регистрира постоянни дефицити и прогнозите са за продължаващи такива. Да, дългът ни е нисък, но неговата цена се увеличава до нива, за които не сме вярвали, че са възможни само преди няколко години. Затова и сега финансовото министерство мисли как да намали дефицита за следващата 25-та година, така че да успеем да влезем в критерия от Маастрихт от 3% спрямо брутния вътрешен продукт, който ще ни позволи да влезем в еврозоната. Какви са мерките? Още не знаем със сигурност, защото проектобюджетът не е публикуван в нарушение на закона, но са ясни някои от големите промени. За първи път от много години говорим за повсеместно възможно вдигане на осигуровките за пенсия. Точно така. Това е един от най-вероятните сценарии на Министерството, с които да овладеят дефицита за следващата година. Идеята за вдигане на осигуровката е с 3%. Ако бъдат вдигнати с този процент, то това означава номинално увеличение за засегнатите с между 32 и 112 лева на месец. По същество, екипът на Людмила Петкова предлага осигуровката на пенсия от първи стълб, държавният в НОИ, да се увеличи от 14,8% на 17,8%. Това обаче не е всичко, защото 5% от вноската ни от цялата брутна заплата отива и в частния втори стълб. Така, вноската за пенсии става 22,8%. Внимание! Държавата обаче взима осигурителни пари за здравеопазване, болнични и безработица, което означава крайна стойност на осигурителните вноски от 30,3% за работещите. Ако взимат 1000 лева брутни пари, 300 лева отидат държавата само за осигуровки. Защо стигнахме до тук и какво трябва да направим? Опитваме се да разберем сега. И така, в студиото на ревизия вече е финансовият журналист Стефан Антонов. Здравейте и благодаря, че приехте поканата. Добър ден, благодаря за поканата. Господин Антонов, имаме проблем с бюджета. Само, че ние го имаме преди няколко години и изглежда като гледам средносрочната рамка, ще го имаме следващите няколко години, ако говорим за дефицит. Първо, дефицита сам по себе си проблем ли? Дефицита сам по себе си е проблем, когато икономиката расте, да имаш бюджетен дефицит е проблем. Ако ми позволите много бърза аналогия. 1% спрямо БВП да имате дефицит на растяща икономика, това е като да имате 37 градуса и половина температура. Сега спирин ще ви мине. 2% са 38 градуса. Трябва да се прегледате. 3% дефицит са 39 градуса температура.
имате вече сериозен здравословен проблем. И това, че някой ни говори, че в продължение на 3 години дефицитът е баланс, бюджетът е балансиран на 3% дефицит, първо е езиков нонсенс, защото баланс има само когато бюджетът е с равни приходи и разходи, т.е. дефицитът значи дебалансиран бюджет. Второ, да имаш 3 години подред дефицит от 3% спрямо брутния вътрешен продукт, това е да имаш 3 години подред много сериозен проблем, защото това са заеми, които се теглят. И тук отиваме на новото развитие. Всъщност, до сега имахме много сериозен проблем, защото дефицитите бяха 3% от БВП и до сега сме изтегляли 20 милиарда лева да ги финансираме последните 3 години. Предстои още 30-40 да изтеглим в следващите 3 години, ако нещата върват така. За съжаление, нещата отиват от сериозен проблем на ултрасериозен проблем. Защото дефицит между 6 и 9% от брутния вътрешен продукт вече не е въпрос на това как да си докараме някакъв допълнителен заем, с който да покриваме дупката. Да ти се наложи в една година да теглиш между 10 и 18 милиарда лева заеми, каквото предстои да се случи до година, защото дефицит между 6 и 9% от брутния вътрешен продукт е между 12 и 18 милиарда лева потребност от заеми. Това е ултрасериозен проблем, защото говориме за обективно подозрение, че може и да се затрудним да намерим тези пари и да се затрудни финансирането на държавата. Тук идва и теорията за Международния валутен фонд, ама айде да не стигаме до нея. Напротив, нека да си го кажем. Международният валутен фонд с радост ще ни даде едни пари на заем по линия на стабилизационно споразумение. Само, че той идва със своята условност, за разлика от пазарите, които отпускат заемите срещу лихви и заемите са неизгодни от това, че лихвите растат. На Международния валутен фонд проблемът е условността. Това, че той влиза и започва да казва, ще си намалите пенсиите, може да си дигнете данъците, може да съкращавате неща, които ние намираме за ключови. Условността, която поставя той, е огромният проблем. Сега, в същото време, самата Людмила Петкова, служебният министър, която обяви първоначалния вариант за 9% дефицит, каза, че всичко е наред, ще влезе 2025 година бюджета в дефицит от 3%. Уважаеми зрители, не се хващаме за процентите. Не си говорим просто за едни отделни числа. Говорим за изключително много пари. 9% колко е в милиарди? 18 милиарда. 18 милиарда лева, това означава, че ще изхарчим повече, отколкото сме събрали. Да влезем в сценария, в който успяваме да се поберем в 3% дефицит. Да. Това означава, че ще отрежем ние разходи. Нали така? Правилно ли разбирам? Не само. Къде ще се отрежат разходите и откъде ще се съберат повече приходи? Така. 18 милиардния дефицит е при условие, че няма промяна в политиките. При равни други условия. Тоест, ако го караме както тази година, ще имаме 18 милиарда, между 12 и 18 милиарда дефицит. Това, което опитат някой да ни кажат, то е: виждате, че няма проблеми и тази година се получаваше. Не само, че и миналата година дефицита се ограничи от 10 милиарда на 6 милиарда с промяна в политиките, с източване на ликвидността на енергийния фонд и с спестяване на плащания по текущи разходи за 3 милиарда лева. В крайна сметка 4 милиарда лева се намериха, така че дефицита за миналата година да приключи с 6 милиарда дефицит, 3% от БВП. Сега говорим за промяна в политики. Те няма да бъде само урязване на разходи, защото отдавна това няма да бъде решение. Говорим за това да се откаже държавата от ангажименти за бъдещи разходи. Това, което е поето като ангажимент да се повишат пенсиите, това, което е поето като ангажимент да се увеличат заплатите в сферите на отбраната и сигурността, и на образованието. Това е отказ да се правят разходи. Това означава отказ да се правят разходи за инвестиции, означава да видим магистрала Хемус как се отдалечава с още едно десетилетие. Добре, да, ма чакай сега, това е важно. Не стигнахме ли до тук, именно защото поехме тия ангажименти за постоянно нарастване на приход, на доходите в държавната администрация и въобще в публичния сектор? Държавите в МВР са, извинявайте, заплатите в МВР са увеличени за последните няколко години. Всяка година първо беше по 10% при правителството на Борисов, сега още повече, още повече, още повече. До година има близо 50% увеличение.
Сега да не се фокусираме само върху МВР, защото... Дам, защото като пример, просто най-близкия. Както виждаме в момента, тези хора от жълтите павета отиват на границата, да постоянно са някъде нещо да пазят. Нали, тези хора в огромната си част жертват личен живот по начин, по който ние не можем да си представяме, че си го жертват. Да, идва след ангажименти от страна на държавата, постоянно да прави допълнителни разходи. Тези допълнителни разходи са именно текущи. Главно за заплати и най-вече за пенсии. Сега всички се хвалят, че дират пенсиите. Най-вече продължаваме промяната Демократична България. Еми, нека да видим сега каква е обратната страна на медала. Казаха, дираме доходите, дираме пенсиите. Ето сега, че няма откъде да се плати това вдиране. Факт е, точно така идваше от увеличения. Сега се вижда, че вече няма пари за тези увеличения. 3% на увеличение на вноската ни към осигуровката за пенсии. Да. За тази, която отива в НОИ. Добра ли лоша идея? Моля ви да малко по-отдалеч да започна. Икономиката, за това започна да става точна наука и спря да е хуманитарна наука, защото в икономиката често 2 плюс 2 не прави 4 и 2 плюс 3 не прави 5. Колко точно ще направи, точно това опитва да изчисли икономиката. Ако ние увеличиме с 3% осигурителната тежест, в годината, в която увеличаваме минималната работна заплата с 13%, това означава на всички от тези фирми, които са влезли в така наречената група автомобилостроени. Ние нямаме автомобилостроени, ние имаме производство на компоненти там и авточасти, които са разкрили фабрики, които всъщност са едни халета с много сръчни ръце, които работят на минимална заплата. Означава в годината, в която Volkswagen съкращава десетки хиляди служители производство в Германия, когато спада производството на автомобили, защото няма търсене на автомобили, ние тук да увеличим с 17% разходите, фиксираните разходи на тези компании, тогава, когато те губят своите пазари. Това означава ръст на безработицата веднага и автоматически. И ако някой си мисли да на теория... И там естествено спад в бюджет. И сега точно обяснявам, нали, къде спира да е хуманитарна наука и икономиката и къде става точно. Ако си мислиме, че при ниво на доходите хикс, увеличение с 3% означава 3% от хикс да влязат в бюджета. Не, може да влязат и 2%, защото в един момент хора ще бъдат уволнени или ще бъдат, или ще се преместят в сивия сектор на икономиката. Както и през, между другото, 96-та година държавата увеличава ДДС-то на 22%. Точно за да събере повече приходи. И в крайна сметка не събира повече приходи, защото избоява сива икономика. Историята пази своите уроци. Добре е само ние да си спомняме какво се случва, когато извънредно вдираме данъците, за да връзваме гащите. Сега, на мен ми се ще да не говорим толкова за числата, да си поговорим, тъй като икономиката все пак за мен е и хуманитарна наука, да си поговорим за философията, която доведе до ситуацията тук. Дълги години България беше консервативно фискално. Дълги години, включително правителството на ГЕРБ, включително самия Владислав Горанов. Да. Лесно да хвърлим вината само върху Асен Василев, но истината е, че още от 2020 година започна да се разгубява фискалната дисциплина. Тогава имаше оправдание. COVID-пандемията. Мислиш ли обаче, че политиците използваха COVID-пандемията за универсалното си оправдание, за индулгенцията, за да започнат да купуват гласовете на избирателите през хеликоптерните пари на държавата? Точно това е вододела. Точно това е вододелът, но това можеше да се окаже както еднократен акт. Например, ако не е хубаво много да се отклонявам, но ако човек, примерно на бойното поле, войниците, когато са тежко ранени, им се инжектира морфин. Нали, втората световна война, гледали сме го как е било. Следващия момент, когато те отидат в лазарета, биват лекувани и те повече не прибягват до този морфин. Те се връщат да стават едни здрави хора или поне им се стабилизира състоянието. Това в България не се случи това. Да си решим проблема с тези хеликоптерни пари, всичките потребности на доказано жизнени здрави бизнеси в 2020 и 2021 година да бъдат компенсирани липсата на пазари и шоковете и в 2022 да се върнем към нормалността. Това не се случи. Ние продължихме и с това, което вие наричате хеликоптерни пари, и с популистските харчения. Няма какво да си говорим. Може би Асен Василев е човекът, който допусна да му се качат на главата, защото всички бюджети от 2021 година ги е правил той. Той допусна да му се качат на главата с актуализацията на бюджет 2021, но от 2022 натам пък всичките бюджети са негови. И той това, което допусна някой да му причини като щета в 2021, той започва да го предлага като щета в останалите си бюджети. И
временните решения, които в дългосрочен план са проблеми, той ги официализира. Някога имаше едно временно решение, то, което той го превърна в дългосрочен проблем. Бюджетът за 2024 година, настоящата. Да. През септември дефицитът се увеличи с, да, с 1,4 милиарда. През октомври с още 1,4 милиарда. Ако се движим така до края на годината, нещо на мен не ми излизат сметките. За 3% дефицит, за който си говорихме до момента. Да не се окаже така, че докато гледаме към 2025 година, бомбата да цъка в днешния ден. Тя цъка. Спомнете си как винаги по това време на едни по-добри години сме разсъждавали как през декември, когато... Чудихме се къде ще отидат постановленията на Министерския съвет. Да, сега вече не говорим за това. Говорим за това, че как ще стигнем въобще до декември. И да, тогава пак ще се направят едни големи плащания, защото традиционно тогава идват фактурите. Но ние вече не мислим, че тогава ще има извънредни плащания, защото постоянно сме в режим на извънредни спестявания. И това, пак го казвам, това е смяна на политиките. Ако някой каже, че бюджетът може да бъде ограничен, той премълчава, че става дума с промяна на политиките, да обезкървиш енергийния холдинг миналата година. Може би тази година ще стане чрез отново забавяне на възстановяване на ДДС в последното 3 месечие. Нали? Защото това приходите от ДДС, статистиката е разликата между това, което се декларира и което държавата възстановява. Ако в един момент държавата спре да възстановява под формата на ревизии, както правеше 2009 и 2010, за да връзва бюджета тогава, ако го направи и сега, това отново ще покаже едни по-добри фискални резултати, но отново ще бъде промяна на политиката и отново ще бъде на гърба на частните фирми, които и в момента имат огромна междуфирмена задлъжнялост и може държавата да се окаже, че насила те или едни пари като кредит от тях за няколко месеца, без да ги пита. Добре, Дима, какво ще кажем на хората, които стоят и ни гледат и казват, тия двамата хейтери, и да си дигнах ли се заплатите през последните години? Дигнах се. Да, те бяха побутнати от увеличението на заплатите в държавния сектор. И в частния съответно се побутнаха. Да, държавата краде малко работници от този трудов пазар от частниците, обаче пък така има конкуренция между двете. Баба ми, наскоро си говорих с нея и казвам, да, ма те ми дигнаха пенсията. Преди знаеш колко беше ниска. Да. Не си ли заслужава? Това е въпрос. Ами вижте, ето сега ще разберем дали си заслужава. В тази и в следващата година. Сега при цялото ми уважение, но не е нормално средната заплата в публичния сектор да е по-висока от средната заплата в частния сектор. Това е огромен проблем, защото частният сектор е този, който в крайна сметка с данъците си финансира публичния сектор. Не може. Наскоро излезе едно изследване, което показва, че само София не е така и то разликата е 90 лева. Ими, това е огромен проблем. И ще го видим точно така. Някой си казва, в едната година дигнаха ми пенсията. Обаче, ако в следващата година настане ужас и тракане с зъби, както очакваме да бъде 2025 година, с недостиг на 18 милиарда лева. Пак го казвам, вие представете ли си каква е тази сума? 18 милиарда лева всъщност беше нищо 97 година, защото беше 18 милиона. Нали? Но 18 милиона в някаква чужда валута. Но днес ли 18 милиарда лева са 9% от брутния вътрешен продукт? Това означава 9% от това, което икономиката произвежда като цяло, да не достига на държавата, която иззема от икономиката 40% от този брутен вътрешен продукт. Това е огромен недостиг. В смисъл, това е нещо, което в частния сектор се преподава, в първи курс по финанси се преподава, че една фирма може да има чудесен продукт, да бъде много добре позиционирана на пазара, той да бъде модерен, иновативен, да има интерес към него. Обаче, ако тази същата фирма си структурира така плащанията по задълженията, че да плаща по-бързо на своите доставчици, а да чака по-дълго да си получава парите от своите клиенти, тя тази фирма дори с най-страхотният продукт, дори и Тесла да произвежда, тя може да фалира заради разрив между това, кога си прави плащанията и кога и пристигат парите. Точно този ликвиден разрив е уникалното нещо за България, защото в момента ние се говори, че дори надминаваме и Естония от това да бъдем първенци по най-нисък дълг към брутния вътрешен продукт. Тоест, ние в фискално отношение да бъдем една от държавите с наистина много добри показатели и както сме много добри показатели, така и заеднъж да влезем в една година, в която да ни се случат такива шокове, че
целият труд за последните 30 години да си изградим като репутацията на една балансирана и предвидима държава, да се обезсмисли и да изпаднем отново в една финансова криза. Криза на публичните финанси, казвам, не криза на банковия сектор, не криза на паричния сектор, а криза на публичните финанси, каквато не сме имали от 30 години насам. Този антиталант, с който ни докараха Продължаваме промяната до това положение, трябва да се отбележи. И до година, когато се чудим откъде да търсим парите на заем, и когато някой не си получи парите, които са му обещани в тази година, трябва да се знае, че причината е за да се ограничи. Че това е всъщност новата политика, с която се ограничава очертаващият се дефицит. Добре, много ти благодаря. На гости беше финансовият журналист Стефан Антонов. Опитахме се да ви обясним защо държавата има проблем с бюджета, какво означават дефицитите за тази и за следващата година, къде може да стигнем и какво според нас трябва да се направи, за да бъдат ограничени тези постоянно растящи харчове. Чухте и каква е философията, крища се зад увеличените дефицити и увеличените дългове. Въпреки че трябва да признаем, с дълга България все още няма проблем, но никога не е късно, особено щом говорим за България. Сега продължаваме натам с нашия дайджест, в който ще чуете какво се случи с цената на биткоин, след като Доналд Тръмп спечели президентските избори в САЩ. Време за нашия дайджест, в който ще коментираме изстрелването на цената на биткоин след победата на Доналд Тръмп в президентските избори в САЩ. В неделя вечерта той достигна цена от 80 116 долара, което е абсолютният рекорд до момента. И въпросът е защо? Просто е. Пазарите очакват, че криптоактивът ще бъде стимулиран от перспективите за облекчаване на регулациите за криптовалутите. По време на предизборната кампания Тръмп обеща да постави САЩ центъра на индустрията на цифровите активи, включително да създаде стратегически запас от биткоини и да назначи регулатори, влюбени в цифровите активи. Той излезе от изборите на 5 ноември в по-силна позиция от очакваното. Неговата републиканска партия вече контролира и Сената и на път да запази малко мнозинство в камерата на представителите. Тръмп достигна толкова далеч, че дори обяви, че ще направи САЩ световна столица на криптовалутите. Това обаче е сериозна промяна в начина, по който той гледа на този финансов сегмент, защото преди това бе един от големите врагове на биткоин. Явно, че нещо се е променило между двата му мандата, прекъснати за 4 години от Джо Байден. Но трябва да признаем, че точно така, така си смениха мнението и много от най-големите имена в света на финансите. Като Лари Флинт, шефът на гигантът BlackRock, който стигна дори до там в обръщането на палачинката, че позволи пускането на ETF криптофонд в компанията си. Вероятно, защото печели добре. Продължаваме да следим темата. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в петък в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.